Така, уважаеми колеги, на 27, 28, 29 юни 2024 година аварила техника на фирма Нелсън Чустар ЕООД спря сметосъбирането в 5 русенски квартала. Чуздейка Север, Чуздейка Юг, Дружба 1, Дружба 2, Дружба 3. Натрупаната смет около контейнерите се събираше от два екипа с трактор и самосвал. На 29 юни община Русе мобилизира техника и екипи на общинско предприятие Парк Стор и комунални дейности за извършване на дейности по сметосъбирането и сметоизвозването на територията на града, като целта била да не се нарушава комфорта на гражданите. В същото време, нарушавайки комфорта на гражданите, фирма Нелсън Чустар ЕООД започна премахването на контейнерите тип Норд и ги замени с контейнери тип Бобър, които задължително са без колела и капаци, годни само за скрап, според мене. Въпреки всичко, община Русе декларира, че се ангажира да намери дългосрочно и устойчиво решение за поддържане на чиста градска среда, като изисква от изпълнителите на сметосъбирането да разполагат с съвременна и фабрично нова техника, притежаваща стандарт Евро 6. Подобни катаклизми за последната година гражданите на Русе изживяха на 16 април, 7 и 8 февруари, на 10 януари 24, на 14 октомври, на 8 септември, на 24 август, на 26 юли, на 12 юни 23 година. Което води до извода, че това не са случайни аварийни събития, а са проблеми заложени още в обявяването на обществената поръчка и в резултат на грешки допуснати от община Русе. Искам да задам на кмета Пенчо Милков следните въпроси. Има ли фирма Нелсън Чустар ЕООД 4 броя основни и 2 броя резервни сметосъбиращи автомобили, както е записано в договора? Защо на 27, 28 и 29 юни 2024 сметосъбирането и сметоизвозването не се включиха двата броя резервни сметосъбиращи автомобила, а вместо тях за боклука около контейнерите се правеха безуспешни опити той да бъде извозен с трактори и самосвали? Просто подозирам, че няма такива резервни автомобили. Трето, какви санкции в лева, не в проценти, съгласно сключения договор, наложи община Русе на фирма Нелсън Чустар ЕООД за създаден на хаос поради неизпълнение на задълженията за сметосъбиране и сметоизвозване на 27, 28 и 29 юни 2024 година. Четвърто, кое гарантира, че в обявената обществена поръчка за сметосъбиране и сметоизвозване в размер на 21 милиона лева за следващите 4 години ще бъде избран по-качествен изпълнител? Пето, защо допуснахте до участие в новата обществена поръчка и сегашния изпълнител Нелсън Чустар ЕООД? Шесто, според вас, колко още трябва да се вдигне данък сгради и такса смет, за да получават гражданите на град Русе качествена услуга за сметосъбиране и сметоизвозване, тъй като за 2024 година такса смет се повиши, но проблема пак не се реши? Да, господин Лазаров. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Димитров, по отношение на вашия първи въпрос, община Русе има сключени договори след проведена процедура по ЗОП с номер ЗОП 24 от 16.7.2020 година и 25 от 16.7.2020 година с Нелсън Чустар ЕООД с предмет събиране на смесени битови отпадъци, образувани на територията на град Русе и транспортирането им до съоръжения и инсталации за третиране на отпадъци. По обособена позиция номер 1 и номер 2, събиране на смесени битови отпадъци, образувани на територията на зона 1 и зона 2 на град Русе и транспортирането им до съоръжение и инсталация за третиране на отпадъци. В съответствие с горе цитираните договори, дружеството притежава броя специализирани автомобили за обслужване на съдовете за битови отпадъци, разположени на територията на град Русе. По отношение на въпрос номер 2, Нелсън Чустар ЕООД ежедневно изпълнява ангажиментите си посредством наличната техника. Поради авария на специализирания сметосъбиращ автомобил, събирането и транспортирането на отпадъците посредством автоматизирана система бе затруднено и бяха мобилизирани допълнителни екипи за обезпечаване на дейността. По отношение на въпрос номер 3, на Нелсън Чустар ЕООД за периода от 28 до 36.2024 година са им наложени санкции в размер на 4397 лева и 38 стотинки. Въпрос номер 4, отговор. Обществената поръчка е обявена с предмет събиране на битови отпадъци и транспортирането им до съоръжения, инсталации за третиране на отпадъци, обществена хигиена, снегопочистване и зимно поддържане на териториите за обществено ползване на град Русе. В
процедурата за избор на изпълнител са заложени параметри и критерии, касаещи цялостното изпълнение на дейностите в обхвата на поръчката и по-устойчиво в дългосрочен план решение за подобряване качеството на предлаганите услуги. По отношение на събирането и транспортирането на отпадъците е предвидено преминаване към изцяло автоматизирана система, навсякъде където е технически възможно, фабрично нова техника, екологичен стандарт и други, като потенциално бъдещо надграждане на системата и по-доброто и функциониране. Въпрос номер 5. Обществените поръчки се възлагат по процедури, предвидени в Закона за обществените поръчки, като са предвидени принципите, условията и реда за възлагане. Процедурата за възлагане на обществена поръчка може да участва всеки кандидат или участник, който има право да изпълнява строителство, доставка или услуги съгласно законодателството на държавата, в която то е установено и отговаря на предварително обявените условия. И по отношение на последния въпрос номер 6. Приетите промени на заседанието на Общински съвет Русе от 21.12.2023 година не са свързани с определяне размера на такса битови отпадъци. Съответно няма промяна в реда и начина на облагане на данъчно задължените лица. Към момента действащия размер на такса битови отпадъци е съгласно решение номер 44, прието с протокол номер 4 от 29.12.2011 година. Благодаря, господин. Благодаря. Господин Димитров. Да, заповядайте. За два различни периода долу-горе задавам сходни въпроси. И не получавам отговор. Всяко имам предвид. Направих се труда да погледна договора. В договора пише, че трябва да има 4 сметосъбиращи машини и 2 резервни. Сега на този въпрос, къде са били двете резервни машини, ми отговориха, че те са повреждали. Добре, ама и основната са повреди, и двете резервни са повредиха. Как едновременно се повреждат 3 автомобила наведнъж? Подозирам, че просто резервни машини няма, когато е обявена обществената поръчка. От някъде са донесени 2 машини, докарани да се покажат за резервни, а те са основни, да речем, в Разград или някъде на друго място. И то не го питам това да се заяждаме, просто казвам да не се случи и сега същото, новия изпълнител да няма резервни машини и като се щупи една от тях да стават тези катаклизми, които стават в момента. Така че ако все пак имате нещо да кажете, е добре, ако не, здраве да. Да, господин Лазаров. Господин Димитров, аз искам да напомня, че по предния, т.е. по действащия договор, не знам дали знаете, но автоматизираното събиране не е включено. Тоест, бобрите са съдовете, които са включени. Подобрението, което е направено вече в последствие, по време вече след сключването на договора, за въвеждането на така наречените нордове, като съдове, нали, които използваме, е нещо, което се случва в последствие. Ние сега вече сме го заложили в новия договор като условие. Искаме, нали, изцяло, където е възможно, естествено, да бъдат използвани точно такъв тип съдове, които ние лично смятаме, че са по-добри.